разгара на COVID-кризата, обмислят се нови правила за поставяне под карантина. Как ще ни уведомявате от РЗИ? Отговорът след секунди в новините. Американска компания обяви, че нейната ваксина за COVID-19 е с успех от близо 95%. СЗО обаче предупреди, че не са достатъчни само ваксини. Ваксината ще допълни останалите инструменти, с които разполагаме. Няма да ги замени. Сама по себе си ваксината няма да сложи край на пандемията. Полицаите се обявиха срещу идеята увеличението на заплатите им от до година да е за сметка на детски надбавки. Не мога да го квалифицирам по друг начин, но освен като една безпардонна, безсмислена и изключително глупава провокация. Спаха на морето, под моста, в дъжда, в най-големия дъжд, мокър до кости. Страх на границата на абсурда. Изгониха санитарка от собствения й дом, защото работи в COVID-отделението на болницата в Бургас. Няма да стане, вика, вашата работа. Викам, защо? Момичето е под 65. Нов казус с зелените коридори в магазините. Сляп човек не може да пазарува, тъй като личната му асистентка е на 45. Вие сте с Централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в понеделник, 16 ноември. Аз съм Даниил Михайлов. Лек спад в процента на заразените с COVID-19. 30 на 100 от изследваните са положителни, което е близо 10% по-малко от нивото през последните дни. Много болници обаче изнемогват заради липсата на персонал и легла. Къде е най-силен натискът върху болниците и как държавата ще се опита да им помогне? Междувременно управляващите обмислят нови правила как да бъдат давани предписанията за поставяне под карантина. Здравната каса пък предлага личните лекари да могат да издават направления за PCR на пациентите си с поне два симптома на COVID-19. Капацитетът на болниците в 5 области в страната, където натискът върху здравната система е най-силен, спешно ще бъде укрепен. Това стана ясно след среща на Националния оперативен щаб и здравния министър с премиера Бойко Борисов. Още 4 клиники за лечение на COVID се разкриват във Военно-медицинската академия. Сега оттам включваме Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Къде е най-сериозен натискът и как ще бъде помогнато на тези болници? Добър вечер. Решението за допълнителна подкрепа на болниците в ключови области в страната, както и ти каза, беше взето след работно съвещание между премиера Бойко Борисов и Националния оперативен щаб. И да, още 4 клиники във Военно-медицинската академия биват разкривани за лечение само единствено на коронавирус. Иначе, София, Пловдив, Благоевград, Бургас и Шумен са областите, в които болниците ще бъдат подсилени. Разкриват се допълнителни легла, ще бъдат включени специализанти по места, които да оказват помощ. Лечебните заведения там изпитват все по-остра нужда от лекари. Все по-бързо се запълва легловия им капацитет и натиска е все по-голям. Министър-председателя напомни на хората, че могат да помогнат на себе си, а и на здравната система, като продължат да спазват утвърдените принципи за поведение. Дистанция, дезинфекция и дисциплина. Вижте още. В Шуменската болница всяка минута е борба с болестта и времето. В болницата има 255 пациенти, а COVID-сектори ще бъдат формирани в психоболницата. Много пациенти идват в момента, които са лекувани по 7-8-10 дни в къщи с 1-2-3 антибиотика. Те идват вече влошени, идват всички за кислородна терапия. Не всички имат капацитет обаче да усвоят този кислород, който им даваме. До момента се справяме, и то се справяме, пак казвам, благодарение на следоваността на колегите, които работят в болницата. В Пловдивската болница Свети Георги се лекуват едни от най-тежките случаи на коронавирусна инфекция. Имат 20 легла за интензивни грижи за пациенти с COVID, от тях 16 са заети от интубирани болни. Ние имаме необходимост от хора във всяко едно отношение, и в интензивното ни отделение, и в другите части, които се занимават с COVID. Най-големият проблем на болницата в Благоевград е, че повечето служители са заразени. В белодробната болница всички 15 COVID легла са заети.
Проблема не е, че не можем да приемем всички болни, които имат нужда. Много строго така ги пресяваме. Доста народ пращаме в къщи да се лекува. За щастие, повечето от тях се оправят. Тук там някой подзазле и търсим да му намерим легло. В тези области ще се разкриват повече легла, ще се включат и специализанти. Стана ясно след среща между щаба и премиера. По отношение на болничното снабдяване, направили сме необходимата логистика. Всички лечебни заведения, които имат необходимост, фирмите ще ги снабдяват с медикаменти и консумативи. Военно-медицинска академия също разширява капацитета си за лечение на коронавирус. ВМА разкри още 4 клиники за COVID, освен цялата си инфекциозна клиника, психиатрия и буферна зона в терапевтичните отделения. Премиера разпореди всички ангажирани в борбата с COVID да създадат по-гъвкава организация. Да се вземат тези мерки. Зелените коридори, денонощни аптеки, проверка на кислородните инсталации, по лекарства, ваксини, всичко това се движи, усилване на болниците. Самолечение не бива да се прилага, напомня щаба. Не бива да се прилага самолечение, защото в различните фази лекарът трябва да прецени какво да е това лечение. Аз не съм привърженик в момента на масовото тестване. То ни дава една снимка за момента, която след 24 часа вече не е същата. Щаба и премиера са доволни, че се повишава и броя на оздравелите. Осигурени са и достатъчно медикаменти за лечебните заведения в страната. Стана ясно след съвещанието между щаба и премиера. Благодаря ти, Александър Марков, за натиска върху болниците в страната. И въпроси, които си задаваме ежедневно, закъсняващите предписания за поставяне на карантина. Ще има ли нови правила? От ГЕРБ предлагат промени в закона за здравето. Те ще дадат възможност на служителите на РЗИ да уведомяват положителните и контактните им, че са под карантина чрез телефонно обаждане. Предписанията да се получават лично след края на изолацията. Другата възможност е предписания да бъдат изпращани по имейл или чрез SMS. Те ще се считат за връчени, ако карантинирания отговори на електронното съобщение. Здравната каса предлага личните лекари да издават направление за PCR при наличие на поне 2 симптома. Идеята е за такъв тип изследване да има лимит. В проекта на Анекс към рамковия договор не е предвидена възможност семейните лекари да издават направление за бързи антигенни тестове. При необходимост обаче личните лекари трябва да осигурят часове за прегледи на пациенти с съмнения за коронавирус. Разногласия между лекари и фармацевти за достъпа до лекарства. Как трябва да работят аптеките, да се продават ли лекарства без рецепта и в хранителни магазини и бензиностанции? Гледните точки събраха Алеша Шаламанов и Теодор Стамбулиев. Единствената аптека в град Мартен работи до 19 часа. Трябва да има и денонощна аптека, и денонощен доктор. Защото не сме малко хора и трябва да има. Аптеката в Мартен обслужва жителите на съседно село. Най-близката денонощна аптека е на около 6 км в Русе. Не могат да си вземат най-елементарните лекарства, поради това, че на зеленото място не работи нито една аптека, да кажем, след 9 часа вечерта. Това е проблем за нас, това е проблем за пациентите. Аптеките и фармацевтите у нас са достатъчно, но са разпределени неравномерно, коментират от съсловната организация. Където в момента има денонощни аптеки, то съответно има определената нужда от тази услуга и съответно гарантира се някакъв оборот. Има някакъв оборот, за да се издържа тази нощна смяна. Затова от фармацевтичния съюз искат държавата да осигури по 1000 лева на собствениците на аптеки, ако решат да работят по 24 часа. А от лекарския съюз имат друга идея. В хранителните магазини, в веригите, които работят до по-късно или работят денонощно, да има щанд, където да се отпускат медикаменти, които не са под лекарско наблюдение, които не са с рецепта. Това не са картофи, не са моркови. Лекарствата без лекарско предписание са не по-малко опасни, когато се използват не както трябва. Затова и законодателят е предвидил те да се отпускат в здравни заведения, каквито са аптеките. Задочният спор между лекари и фармацевти стигна и до Министерския съвет. Срещнете се така щаба с аптекарите, с фармацевтите, с личните лекари, изговорете ги тези работи, създайте по-гъвкава бърза организация на повече разбиране. До края на седмицата на пазара ще влязат около 20 000 опаковки азитромицин от български производител, обясни здравният министър.
Повече от 76% от българите се страхуват, че при нужда няма да могат да разчитат на здравната система. Също толкова смятат, че системата е можело да се подготви по-добре през летните месеци. Това показва бърз телефонен сондаж на Gallup International, проведен в последните 3 дни сред 810 души. Обществото ни оценява положително по-либералните мерки срещу коронавируса у нас в сравнение с тези в други страни. Повече от половината, 53,8%, смятат, че страната ни се справя сравнително успешно. С това не са съгласни 37,5%. Близо 7% казват, че са загубили работата си вследствие на кризата, а други над 4% се опасяват, че ще я загубят. Доходите на малко над 18% от работещите българи са силно намалели, а други 15,6% очакват намаляване на доходите. За малка част от българите те даже са се увеличили. Пандемията не е повлияла на голяма част от хората, 45,1%. Вижте повече на нашия сайт. Надпреварата за COVID-ваксината продължава. Американската биотехнологична компания Moderna обяви, че е създала ваксина срещу COVID-19 с ефикасност 94,5%. Изводът е на независим съвет по наблюдението на третата фаза от изпитанията. Резултатите са почти същите, като на препарата на Pfizer и BioNTech. Факт, който увеличава увереността, че новите средства ще помогнат за преодоляване на пандемията. В изследванията на Moderna са участвали 30 000 души в Съединените щати. От първите 95 участници с COVID симптоми, само петима вакцинирани са се разболели в сравнение с 90 души, които са получили плацебо и са развили инфекцията. Наблюдавани са 11 тежки случая, но нито един при получилите вакцината. Използван е иновативен и експериментален подход. Все още не се знае колко дълго продължава имунитетът, доброволците ще бъдат наблюдавани. От компанията заявиха, че ефикасността е забележителна и че ще кандидатстват за одобрение в Съединените щати в следващите няколко седмици. Биотехнологичният гигант се надява да има на разположение 1 милиард дози в целия свят следващата година и планира да получи одобрение и в други страни. Европейският съюз приключи преговорите с Moderna, но договор още не е подписан. Целта е доставката на 80 милиона дози с възможност за купуване на още 80 милиона. В същото време от Световната здравна организация предупредиха да не се бърза с изводите. Знаехме, че появата на ваксина ще бъде съществена за поставянето на пандемията под контрол. Затова Световната здравна организация предложи глобално сътрудничество. Но е важно да се подчертая, че ваксината ще допълни останалите инструменти, с които разполагаме. Няма да ги замени. Сама по себе си ваксината няма да сложи край на пандемията. Хората ще трябва да продължат да се тестват и да се изолират. Контактите ще трябва да се проследяват и карантинират. Имаме дълъг път да извървим, предупреди още шефът на СЗО. Ваксината на компанията Moderna е поредната, която показва висока ефективност. 47 препарата в света се изпитват върху хора. 11 са в последната трета фаза, но някои изпитания временно са спрени. Кои са обявените вече ваксини? Първа беше Русия. За ваксината Спутник V препаратът е с ефективност 92%. Последва ги американският гигант Pfizer в сътрудничество с германската компания BioNTech. Тяхната ваксина е с ефективност от над 90%. Китай също напредва. 4 ваксини са в финалната фаза. Компанията Sinovac, например, тества препарата и върху доброволци в Бразилия. Но докато ваксината официално се появи, ще се наложи да спазваме правилата за ограничаване на епидемията. Зелените коридори обаче продължават да са сериозен казус. Част от възрастните хора с увреждани, оказва се, не могат да се възползват от тях и да пазаруват безопасно. За това ни сигнализира незрящ мъж от Варна. Той посещава хранителните магазини с помощта на социална асистентка. Тя обаче не е била допусната. Защо? Сега ще ни разкаже Петя Иванова. Добър вечер от Варна. Ради Радев е напълно незряст. Затова всеки ден му помага социален асистент. Придружава го до здравни заведения и до различни институции. Помага му в плащането на битовите сметки, както и в пазаруването. Проблемът обаче е, че жената социален асистент е на 45 години. Така тя не може да бъде допусната заедно с Ради в магазина, за да му помогне в пазаруването. Повече за този абсурд ви сте в следващия репортаж. Около 9 часа сутринта Ради Радев и неговият социален асистент отиват в близкия хранителен магазин. Охраната обаче не ги допуска да влязат. Няма да стане, ми кай, вашата работа. Защо?
Момичето е под 65. Е, викам, хубаво, аз кога ще пазаря? Обясни ми. Ама господине, нас глобяват, вика, заради вас. Където и да отидеш, вика, няма да въпуснат двамата. За да бъде решен проблемът, от магазина посъветва ли възрастният мъж да се свърже с регионалната здравна инспекция. Да ви дадат някакъв документ, че разрешават да влизате, да се застраховате те. Отиде момичето, още като видява, като ме видява на вратата, тоста човека не е за нас. Отидете вашия патронаж. От социалният патронаж предлагат на Ради да направи списък с необходимите продукти и придружителят сам да пазарува. Незрящият мъж обаче не е съгласен, тъй като е на специален хранителен режим заради придружаващи заболявания и иска да присъства на пазаруването. Днеска така, утре не е така, от други ден не. Те са с тези коридори, с тези часове, съвсем шарди сега. Тук някои възрастни хора съвсем не знаят какво да правят. От търговската верига заявиха, че половин час по-късно незрящият мъж и придружителя са били пуснати в магазина, но по изключение. А това означава, че докато са в сила ограничителните мерки, Ради Радев може да посещава магазините по време на зеления коридор, но без асистента си. Страхът от коронавируса започна да се проявява в абсурдни постъпки, които разделят хората и предизвикват гняв. Докато в много болници в страната са благодарни за всяка помощ, едно село прогони санитарка, която работи в COVID-отделение на болницата в Бургас, а внуците й са отстранени от училище. Йорданка Желязкова е принудена да спи под мост, защото хората от село Равнец не й позволява да се прибере в дома си, за да не ги зарази. Кметът на Бургас реагира гневно и каза, че лично ще помогне на жената. Йорданка Желязкова е санитар в хирургичното отделение на Бургаската болница. Заради нарастването на болните от COVID-19 тя е командирована да помага на своите колеги в борбата с вируса. Близостта и с заразата обаче се оказало проблем на нейните съседи, които не искат тя да се прибира у дома. Не мога да се прибира, нито да се преоблека, нито нищо. Нямам право. Спах на морето, под моста, в дъжда, в най-големия дъжд, мокра до кости. Дъщерята на санитарката твърди, че детето и племенницата й са били върнати от училище заради работата на баба им. Докато ми казаха, че докато майка ми е в COVID-отделението, трябва или да изолираме, и дъщеря и племенницата ми само за да си дадем да не посещават учебните занятия. С което аз се съгласявам. Малко бях, като всеки един родител, бях доста ядосана. В село Равнец казва, че са притеснени, но отричат да са гонили Йорданка. Никой не е казал, че не иска да се връща в селото, но тези хора, които работят в такова отделение, нали, трябва да спазват някаква карантина. Ми да, има майки, които са притеснени, но не знам, може би да им обяснят, че не е страшно и може да се пуска децата. Жената не е гонена от никой, никой не е забранявал да се прибира в дома си. Има дете, което е било с респираторно заболяване, което е върнато по протокол от медицинското лице. След като историята предизвика възмущение в социалните мрежи, реагира и кметът на Бургас. От общината са осигурили на Йорданка временно жилище в града. Жилище, което е от резервен фонд, пригодено за тези цели. Жилището е изцяло обзаведено. Днес от община Бургас ще предадат ключовете на санитарката в COVID-отделението и тя ще може да се нанесе в този апартамент. А Йорданка скоро не мисли да се прибира в селото, тъй като се притеснява, че ще навреди на близките си. Медици от столичната онкологична болница излязоха на протест срещу разкриването на COVID-отделение в лечебното заведение. Лекарите са притеснени, че така ще се смесят потоците на хората, които се лекуват, а пациентите в онкологията са от рискова група. Директорът на болницата заяви, че проблем няма, опасност за пациенти и лекари също. В момента в болницата на лечение е един човек, който е с коронавирус и с онкологично заболяване. Никой не казва, че тук ще се карат хора, които са просто ей така, разболели се и това правим инфекциозна клиника. Това не е вярно. Не правим инфекциозна клиника, не правим инфекциозно отделение. Имаме сектор, където ще бъдат изолирани. Според персонала на болницата е недопустимо да се смесват потоците. Влиза се през един коридор, асансьорите са един до друг, има връзка и с хематологията. В центъра на болницата е разположено звеното. Това е общежитие. Строено е за общежитие, не е за болница. То няма отделни входове, то не може да осигури разделен достъп. Това е най-големия проблем.
пациента, дори единствения, минава оттам, откъдето е, минава и персонала. Така наречената чиста зона. Рано сутринта се стигна и до напрежение след размяна на реплики между персонала и директора. Петък, събота и неделя един и същи персонал е обслужвал COVID болния и болните в реанимация. Не е вярно, има си специално лекари, искате ли, които са... Искате ли да свалиме графика на сестрите в реанимация? Момент. Нито един лекар, там си има лекар и сестра. И нито един нямаме лекар или сестра, която да работи там, да обслужва сега единия пациент с COVID и след това да излезне и да отиде някъде другаде. Те са си само в тая клиника. В отделението има доброволци, които са петима в момента, но за сестрите те трябва да се въртят, защото нямаме достатъчно персонал. В студиото на денят започва бившият здравен министър Петър Москов заяви, че който иска да протестира, може да го прави на улицата, а не в болницата, която е предназначена за лекуване. Доктор Москов е категоричен, че когато една болница не може да поеме лечението на пациенти, то от такава няма нужда. А какви са данните от днес? 816 са новите случаи с коронавирус през последното денонощие. Направени са над 2700 PCR теста. Това означава, че 30% от изследваните са заразени. В Смолян, Търговище и Хасково има най-много починали от COVID-19 спрямо диагностицираните с вируса в съответната област. Това показват изчисленията на анализатора Тихомир Безлов. Според него на този етап не може да се твърди, че наближаваме пика на епидемията. На 23 000 са заразените с вируса само между 10 и 16 ноември. Установени само с PCR тест. Нямаме основания да кажем, стигнахме тавана. За съжаление, нали, това, което се случва в момента, че случаите продължават да нарастват. Сега от тук нататък следва, нали, кога всъщност системата действително окончателно ще се претовари. Каква е реалната картина на заразата е трудно да се каже. В официалната статистика, например, влизат PCR тестовете, но не и антигенните. Експертите смятат, че научаваме за много малък брой от реално срещалите се с вируса. Много рязко нарасна броя на антиген тестовете, които хората сами си плащат, защото са 3-4 пъти по-евтини. Броя на PCR тестовете започна да пада, значи в сравнение с предишните седмици. Същевременно позитивните тестове се качиха, т.е. те стигнаха 40% на спрямо направените PCR тестове. Според бившия здравен министър Петър Москов, трябва да се ускори реорганизацията на болниците в столицата. Твърдят, че в следващите дни, то през тази седмица, в София големите болници, и частни, и държавни, те с над 300 легла, трябва да бъдат обособени като болници, които да приемат само COVID. Следващата седмица това ще бъде късно. Статистиката показва, че в столицата процентът на починалите спрямо диагностицираните е най-нисък. Най-висок е в Смолян, като областта е на трето място по брой заразени спрямо населението си. Преди това са Благоевград и София. Имам своите съмнение, че броя на смъртните случаи изглежда започва да се подценява при отчитането. Има такива индикатори. От септември насам имаме много стръмен ръст на починалите. Тепърва ще отчитаме повишена смъртност, смята анализаторът. За да се пречупи тенденцията, е нужен локдаун според него. Упорито казваме, че няма да го направим. Въпрос е дали няма да закъснееме, когато накрая трябва да го направим системата, но тя сама ще се счупи. Излекуваните в периода 10-16 ноември са под 5000. В това число влизат и хората, изкарали заболяването в домашни условия. Поглед встрани от темата COVID. Полицаите са против парите за увеличението на заплатите им от догодина да идват от спестени пари за детски надбавки. Това съобщиха за Посвети у нас от най-голямата синдикална федерация на служителите на МВР. Според служителите на силовото ведомство, синдикати и икономисти, не е редно да се противопоставят представители на различни сектори. Как се получи това противопоставяне и има ли и такова, темата следи Цветелина Катанска. Добър вечер, Цвети! Добър вечер! От петък до сега няма промяна в предложението на управляващите. Както знаете, в петък от ГЕРБ предложиха да отпадне универсалната добавка, независимо какви са доходите на родителите. Напротив, сега отново ще има подоходен критерий, като се качва тавана до 510 лева на човек от семейството, за да бъде получавана добавката. Увеличава се и размера на седмата надбавка. Това обаче продължава трети ден вече да предизвиква дискусии.
Спестените пари се очаква да бъдат насочени към увеличаване на заплатите в системата на МВР, както и за медиците, които работят на първа линия в борбата с коронавируса. На медиците все още няма позиция по темата, управляващите също не дават разяснения. Обаче от синдикатите на МВР, както и родители, се оказаха обидени. Защо? Отговор потърсихме в следващия репортаж заедно с кореспондентите от Благоевград и Варна. Поправки в закона за държавния бюджет за следващата година предвиждат допълнително увеличение на заплатите на служителите от МВР да дойдат от спестени пари от детски надбавки, които вместо универсални, както обещаха управляващите, ще бъдат отново по подоходен критерий. Не мога да го квалифицирам по друг начин, но освен като една безпардонна, безсмислена и изключително глупава провокация. Не можете да се опитвате да противопоставите лекари и служители в сферата на сигурността на всички останали българи, използвайки за това наистина една изключително чувствителна тема – децата. Ние също сме родители, ние също имаме деца. Родители от своя страна също са недоволни от отмененото обещание всички да взимат детски. Вера Сивова е майка на две деца на 6 и на 14 години. Тя е менеджер във варненска фирма за недвижими имоти. Заради по-високи доходи не получава детски. Никога не съм получавала детски надбавки и на моменти дори ми е обидно това. Категорично смятам, че е неправилно. Не смятам, че децата трябва да се делят. Децата имат еднакви нужди. Така че съм на мнение, детските добавки трябва да бъдат абсолютно за всички деца. Мотивът на управляващите да се откажат от обещаните пари е, че поправката е срещнала неодобрение на обществото и не се изпълнява целта да бъдат подпомогнати най-нуждаещите се. Икономисти също са против универсалната добавка само за година. Трябва да има повече и по-силна подкрепа, но за тези, които се нуждаят. С други думи, подпомагането без подоходен критерий на глава на всички е безмислено скъпо начинание и в крайна сметка не помага именно там, където има най-много нужда. Позиция на синдикатите ще има в петък. От КНСБ обаче коментираха, че винаги са подкрепили универсалната детска добавка, но смятат, че след като е отпаднала, не е редно да се връща само за една година. А и вероятно правителството си е дало сметка, че общественото мнение е в две противоположни посоки и се е опитало да търси нещо, което да е по-средно, може би, като решение. Синдикатите видяха в противопоставянето между полицейски синдикати и родители и умисъл, за да бъдат накарани служителите на МВР да се откажат от увеличението си. Глупавото в случая е, за да не кажа друга дума, е начина, по който това беше обяснено, че видите ли, за да заделим пари за заплатите на едни, други или трети категории лица. Не може по този начин да се обяснява една политика, иначе всички знаем, че бюджетът е такъв какъвто е и за да се даде на едно перо повече, трябва да се види откъде точно да се намали. Въпреки че няма да има детски добавки за всички, тези, които имат право, ще получат между 10 и 40 лева повече. Останалите спестени пари ще отидат за увеличение на заплатите в МВР и на добавки за медиците, работещи на първа линия. Потърсихме и позицията на ГЕРБ, но за сега от партията не коментират. Предстои закона за държавния бюджет да бъде разгледан в ресорната парламентарна комисия за второ четене през тази седмица. От 1 януари следващата година България ще може да получава газ от Азербайджан по новата газова връзка от Гърция. Това обяви премиерът Бойко Борисов, който инспектира строежа на газопровода. Капацитетът му ще бъде 3 милиарда кубични метра. До момента са изградени близо 7% от газопровода. Доставаното количество тръби е 159 км. За изпълнението на строителните дейности на интерконектора работят общо 440 души. До сега имаше забавяне на строежа заради COVID-пандемията. По план, българо-гръцката газова връзка трябваше да бъде готова преди години. Майя Манолова преследва премиера Борисов по магистрала Тракия. В страницата си във Фейсбук тя излъчваше наживо от автомобила си, като обясни, че преследва премиерския кортеж. Като в предизборна надпревара, преследвайки Борисов, Манолова коментира всички проблеми от правителствената политика срещу COVID-19 до закона за ВИК услугите.
Към водещата от света, Молдова има нов президент. Това е 48-годишната Майя Сандо. До сегашния държавен глава Игор Додон призна победата на своята опонентка и призова последователите си да не излизат на протести. По какъв път ще поеме Молдова, разказва Джанан Дорал. Привържениците на Майя Сандо ликуват. Проевропейски настроената бивша премиерка най-накрая успя да победи Игор Додон. Двамата се изправиха един срещу друг и на президентските избори през 2016. По време на настоящата предизборна кампания, действащия президент се обяви за още по-близки отношения с Москва и дори настоя изучаването на руски език в училищата да стане задължително. Загубата му се приема като силен удар срещу Кремъл, чието влияние в Молдова се очаква силно да отслабне. Първоначалните резултати показват, че Майя Сандо е спечелила. Имаше безпрецедентен брой нарушения по време на изборите. Не призовавам никого да излиза по улиците. Не се нуждаем от дестабилизация. Ситуацията и сега не е никак лека. Очакванията за протести в страната не се оправдаха, а Майя Сандо се обърна и към привържениците на отиващия си президент и им обеща, че с действията си ще спечели и тяхното доверие. Молдовците искат да живеят в държава, която не ги ограбва, която не защитава крадците, а разпределя справедливо парите на данъкоплатците, уважава всеки един гражданин и ги обединява. Ще работим за запазване на баланса в международната ни политика, така че да защитаваме националния интерес на Молдова, но и да водим прагматичен диалог с всички – с Румъния, Украина, страните от Европейския съюз, Русия и Съединените щати. Молдова е част от Съветския съюз до разпадането му през 1991 година. Тя е сред най-бедните държави в Европа, а 40% от населението и работи в чужбина. Майя Сандо обеща да подобри икономиката и да върне сънародниците си обратно в страната. Унгария и Полша наложиха вето върху 7-годишния бюджет на Европейския съюз и по този начин блокират и пакета за възстановяване след коронакризата, предназначен за всички 27 държави. Позицията на двете страни беше официално оповестена днес на среща на посланиците на държавите от Европейския съюз в Брюксел. Ветото на Будапеща и Варшава е заради новия механизъм в бюджета, който обвързва получаването на евросредства с върховенството на закона. Сега по скайп от Брюксел включваме Деси Апостолова. Деси, какво следва от тук нататък? Как може да се намери решение? Добър вечер от Брюксел. За да бъде одобрен рекордния 7-годишен бюджет на Европейския съюз в размер на 1800 милиарда евро, е необходима подкрепата на всички държави членки. Това, което Полша и Унгария днес направиха, засяга всички останали, защото това означава, че на 1 януари до година държавите членки няма да могат да получат средствата от фонда за възстановяване след коронавируса. Европейският съюз така или иначе се намира в дълбока икономическа криза заради пандемията, а решението на двете държави допълнително усложнява ситуацията. Какво следва от тук нататък? Едва ли посланиците ще могат да убедят Полша и Унгария да променят позицията си? Очаква се това да направят лидерите на Европейския съюз, въпреки че Полша и Унгария вече две седмици афишират своето намерение. А в четвъртък има видеоконферентна среща на върха на лидерите, която беше посветена на корона първоначално, но се очаква те да се занимават и с тази важна тема. Благодарим ти. Деси Апостолова за ветото върху бюджета на Европейския съюз. Сега у нас скандален клип от училището в разложкото село Горно Драглище в социалните мрежи. На него се вижда как учителка скубе ученичка. От регионалното управление по образованието в Благоевград започнаха проверка по случая. Какъв е поводът за проявената агресия? Ще ни разкаже Станислава Христова. Клипът е заснет преди около месец, а на него се вижда как учителката Райка Калоянова се саморазправя с ученичка от 7-ми клас в присъствието на още една педагожка. Причина за скандала е разбита в училищна врата. Инцидентът се разиграва в междучасието, когато ученици се скарали и дърпали вратата. Тогава се намесила класната ръководителка Райка Калоянова. Тя отрича да е посягала на момичето. Майката на пострадалата седмокласничка отказа да разговаря с екипа ни. Вижте още. Райка Калоянова е учител с 30-годишен стаж. До сега срещу нея не са подавани сигнали и оплаквания нито от ученици, нито от родители. Преподавателката твърди, че не е посягала на момичето. Ами, изобщо не съм я удрила момичето. Ако се гледате внимателно, аз знам какво съм направила и знам, че имам преграда. Тя се наведе с косата и аз разпилях косата й.
При това чух и смеха на нея, защото тя, предполагам, вече разбрахте, че момичето ни е малко така емоционално, преклено емоционално, позволява си доста волности. Аз мисля, че тя е била провокирана. И то много силно. Аз съм от една година директор тук, познавам я, нали, за това време. Мога да кажа, че това е една спокойна и добра педагожка. Според ученици и родители, момичето е темпераментно. Твърдо заставам зад учителката. Това е една налепица, нали? Това е просто едно клипче, което е извадено от целия контекст, нали, на цялото събитие, случката като цяло и така. От регионалното управление на образованието в Благоевград вече извършват проверка по случая. Директора да събере допълнителна информация чрез писмени обяснения на колегите учители, които са участвали в проблемната ситуация и евентуално да върви в посока на налагане, ако трябва и дисциплинарни наказания на колегите учители, които са участвали. Майката на седмокласничката отказа коментар, а родители на деца от същия клас организират подписка в защита на класния ръководител. Община Русе призова децата от 3-та и 4-та група при възможност да не ходят на градина поне до 30 ноември заради осложнената епидемична обстановка. У дома остават и всички непълнолетни от община Елена. За сметка на това, от днес в клас се завърнаха учениците от Смолян. Въпреки че областта остава в червената зона по заболеваемост, от броя на заразените в различните населени места зависи дали ще се учи дистанционно или присъствено. В 9 детски градини в Русе има учители с COVID-19. Трудно се намира кой да ги замести. Ето, от днес имам 3 човека болни. Надявам се от банката, която за кадри направиха министерството, да намерим заместници. Педагозите признават, че за тях ще е глътка въздух, ако част от децата си останат вкъщи. Дано сега родителите да се възползват и да оставят децата си, който има възможност, в къщи, поне за 2 седмици, за да можем и ние да се справим с ситуацията. Въпреки че се притеснява от заразата, Гергана Стойкова ще продължи да праща сина си на детска градина. Там съвсем си е друг контрола, нали? Учат, пишат, съвсем е друго. То винаги си е имало вируси и ще си ги имат. Някои родители няма как да оставят децата си в къщи, така че в обеда не се обсъжда вариант за затваряне на детските градини. В Елена обаче действат по-крайно. Заради повишената заболеваемост затвориха всичко. Двете училища, детската градина и яслата. Надеждите са на 30 ноември всички да се завърнат здрави. Децата и учениците, ясно е, знайно е, че те карат сравнително леко заболяването. Някои от тях без симптоми, други съвсем леко. И това обаче не означава, че те не са приносители на вируса. Въпреки пандемията, педагозите са на мнение, че ученето може да е от вкъщи, но за кратко. Затова след 2 седмици онлайн обучение възпитаниците на математическата гимназия в Смолян днес се върнаха в класните стаи. В максимална степен родители и ученици желаят да се осъществява обучението присъствено. Учениците влизат от общо 4 входа, оттам излизат. Полагаме максимални усилия те да бъдат защитени. Извън класните занимания обаче остават в електронна среда. След големия пожар в румънска болница, у нас пожарната ще влезе на проверки в отделенията за лечение на COVID. Ще се следи какво е състоянието на болничните инсталации, които поддържат живота на пациентите и дали персоналът е подготвен да ги евакуира при евентуален инцидент. Основната цел е да се осигури достатъчно безопасна среда в лечебните заведения. Проверките са по разпореждане на премиера Борисов, а резултатите се очаква да станат ясни и в края на работната седмица. В събота вечерта пожар избухна в интензивно отделение на общинската болница в Пятрани в Северна Румъния. Загинаха 10 души, 7 бяха ранени. Най-важното е да можем бързо и безопасно да евакуираме лежащо болните хора. Тежка задача, но не е непостижима. На второ място да проверим изградените инсталации. Това са известителни, пожарогасителни, кислородни, електрически и други инсталации, които поддържат живота на пациентите вътре. Разбира се, от изключителна важност е да видим дали персонала, който лекува болните, който подпомага лечението им, е добре запознат с мерките за безопасност.
И сега за дълго чакано събитие. 4 астронавти, 3 американци и 1 японец излетяха успешно от Флорида към мисията на Международната космическа станция с технология на SpaceX. Това е втори пилотиран старт, осъществен от компания на предприемача Илон Мъск. Стартът аплодира на място вице-президентът Майк Пенс. Самият Мъск обаче не присъства заради леки симптоми на COVID-19. Ракетата Falcon и космическата капсула Dragon с 4-членния екипаж се разделиха 12 минути след старта, когато обитаемият модул пое курс към станцията. До там капсулата ще използва собствени двигатели. Скачването е предвидено за утре около 6 сутринта наше време. Поздравления за успешния старт изпрати избрания американски президент Джо Байден. Суичи Ногучи е третия човек в историята, напуснал Земята с 3 различни технологии. Преди е летял с Руския съюз и с американската сувалка. Ногучи и колегите му Майкъл Хопкинс, Виктор Гловър и Шанан Уокър ще се присъединят към 3-членен руско-американски екипаж на станцията. SpaceX има договори с НАСА на обща стойност $3 милиарда за разработка и полети на пилотирани апарати. През май беше осъществена демонстрационна мисия до станцията на астронавтите Дък Хърли и Боб Бенкън. Американската авиокосмическа агенция има подобен договор с Боинг, но тяхната технология е на година зад конкуренция. Искаме да имаме множество доставчици, които се конкурират в разходите, иновациите и, разбира се, сигурността. Вече видяхме страхотна работа на SpaceX, има и още от Boeing. Мисля, че този много положителен цикъл на непрекъснато развитие ще бъде от полза на американските данъкоплатци и изучаването на космоса. НАСА ще използва икономиите за финансиране на плановете си за Луната и Марс. Агенцията пенсионира сувалките през 2011 и от тогава купува места за астронавтите си от Роскосмос. Американци ще продължат да летят на кораби съюз, но вече не срещу заплащане, а в замяна на места за руски космонавти на американската капсула. С традиционно зрелищни танци на огнени дракони отбеляза своята нова година народността Циан в китайската провинция Сичуан. Ритуалът е неотменна част от празненствата. Всеки дракон има 12 секции с обща дължина 24 метра. Секциите символизират 12-те месеца на годината, 24-те сезона в зависимост от положението на слънцето в китайския календар. Някои от многобройните гости и туристи са шофирали 5 часа, за да се докоснат до самобитните обичаи. Циан са сред най-старите малцинства в Китай, с численост около 310 000 души. Това е една от 56-те етнически групи, официално признати в страната. Времето и спортът в края на новините. В студиото са Владимир Ковачев и Илия Ненев. Здравейте! Идва ли зима, Влади? Добър вечер! Да, със сигурност зимата наближава, а в близките дни ще напомни за себе си. Очаквани постепенно застудяване и температури в много райони под нулата. Ще има и валежи, като за момента очакванията са сняг да вали все още само в планините. А кога и кога, къде ще вали най-много, след минути в прогнозата ще разберем. А в спорта предполагам коментари за поредната загуба на националния отбор. Пак, отново. Да, така е, но не само това. Остра словесна престрелка между Йордан Лечков и Ивелин Попов. Ще видите след малко в спортната емисия. Това е първата ни новина, така че не ни пропускайте. Благодарим. Времето и спортът след малко. За финал БНТ търси оператор в новини и актуални предавания. Документи за конкурса се приемат до 27 ноември. Кога и какви са били най-големите епидемии през последното хилядолетие? Това е темата на История БГ с водещ Георги Ангелов. Началото е в 21. А още новини може да намерите в сайта ни, в мобилното ни приложение, споделено важното и в социалните мрежи. Хубава вечер от нас. Довиждане.